Вече сме вътре. Има празна гасеница. Я. Къде? Уау! Виж каква гасеница. Как да се спасим от усите? Има петуни. Уса. Има грозде. Има декоративни ягоди. Има круши. И сега това. Има и бяло грозде. Има лампи. Това е градината. Има домати. Ето ги доматките. Има пипер. Много як. Домати. Ето вижте колко е голямо. Има едно огромно дърво, което е кестен. И там нещо друго. Да, кестене. Ето тук има една джипка. Толкова ли е? Ето я. Така изглежда. Ето тук минава тя до края. Това е цигански двор. И така. И така приключвам за днес. Това беше мен. Чао, надявам се да ви харесал ми. Ако ви харесате назад нагоре и subscribe задължително. И пишете в коментари какво мислите за него. Чао!